съм GamerBG и вчера направих два клипа за общия ни канал с мен и Крис. И сега ще им истинските си печеливши, които вече сме ги затвърдили. Аз сме само 9 човек, трябва ни още един. Така, ето ги затвърдините. Видите, какво е това бе? My happen. Мата срок. Четява се потвърден. Така. Тук има ли? King Jump BG. Това колко има? Еми да, и той е. Скот БГ. Що? И Алекс Пешов. И Дус Гейминг БГ. А знаете ли какво в описанието? Шейте всички, които печелят. Не трябва или Фейсбук, или Скайп на хората, които ще видят в описанието и те да си кажат Фейсбука или Скайпа, зависи кое имат, за да може ние по някакъв начин да се свържем с тях. Окей, хора, аз бях GamerBG. Скоро.